Благодаря. Господин Стоянов има думата. Благодаря, господин председател. Аз, разбира се, подкрепих доклада на колегата Карим. Ние работихме заедно по него в водещата комисия, която е комисията по правни въпроси. Въпреки това имам някои забележки и много от тях са и включени в самия доклад, но най-основната е, че самите принципи на субсидиарност и пропорционалност са, може би, най-зловещото нещо, което съществува в Европейския съюз, когато се създава неговото законодателство. Защото какво е субсидиарност? Какво е това, което може да се решава по-добре на европейско ниво и чрез който термин се иземат правомощията на държавите членки, техния национален суверенитет? Това е което Европейската комисия каже, че е и нищо друго. И самото правомощие на националните парламенти да възразят на това е един смях, една подигравка с националните парламенти. Даже се чудя те как все още имат желание да продължават да възразяват, след като се виждат, че абсолютно нищо не се случва. Благодаря ви. Thank you very much.